И здравейте хора, аз съм Ангел и днес ще направим изпитните тестове за вземане на книжка за кола. И без повече да се бавим, нека продължаваме. Първият въпрос. Видимостта е ограничена при крайни обекти, които ограничават видимостта. Запрашеност, препятствия, които пречат на видимостта, стръмни наклони. Крайни обекти, които ограничават видимостта, т.е. обекти като мантинела или нещо подобно ли. Запрашеност. Със сигурност, ако ти отцапам прозореца или стъклото, няма да можеш да видиш нищо. Препятствия, които пречат на видимостта, то сигурно някаква стена или нещо подобно, обаче на пъти няма как да има такива работи. Или ако има такава стена, то тя от нея няма да ти пречи да виждаш каквото иде да е. Така че аз мисля, че запрашеност. Кой от пътните знаци предупреждава, че ще навлезете в опасен завой? Значи това може би е знак, че пътят не е толкова хубав, т.е. че не е асфалтиран хубаво. Това е, че ако пътя е такъв заледен, хлъзгав част, това е завой, който е, мисля, че по-остър или по-дълъг, а това е по-такъв остър завой. И трябва да е този, защото другите единият е за няма нахуя настилка, а другата е за отнасяне. Тази ситуация при преминаване покрай каруцата. Ето е каруцата, тук е автобусът, това ние. Няма опасност, защото каруцата се движи по пътния банкет. Има опасност от... имаме време! Има опасност каруцата да промени внезапно посоката си на движение поради подплашване на животното. Има опасност от поява на друго домашно животно на платно за движение, което приближава каруцата. Има опасност каруцата да навлезе на платното за движение поради препятствие на пътния банкет. Според мен е заради подплашване на животното, защото каруцата не се движи с кон. И трябва да се внимава. Следващия въпрос. За кой от водачите това положение на тялото и ръцете на регулировчика е сигнал, значението на който преминаването е забранено? Червената кола. Мисля, че е червената, защото е към червената кола. Не. Да, точно така. Коя линия оказва правилната траектория за движение при завиване наляво? Естествено, че червената. Редът за преминаване на тези автомобили през кръстовището се определя в зависимост от посоката на движение на автомобилите. С правилото за предимство на дясно стоящия. От пътниците знаци относно предимство. Мисля, че в зависимост от посоката на движение на автомобилите. При тази ситуация на влизането в лентите за насрещно движение е забранено тъй като линията тук е непрекъсната, което значи, че не можеш да минаваш насрещното. Кой два от изброените фактори с най-голямо значение за определяне на дистанцията при движение за друго ППЦ? Ясно, сега го разбрах. Двата важни фактора за дистанцията между два автомобила, примерно, трябва да е скоростта на движение и трябва да е видът на движещата се отпред ППЦ. Така мисля, да видим. Кой автомобил е паркиран правилно? Червения. Кое от изброените действия е най-опасно при навлизане в заледен пътен участък? Аз мисля, че трябва да е с висока скорост, че най-опасно е с висока скорост, защото все пак, ако ти се налага да набиеш рязко спирачки, ти ще се хлъзнеш супер много, защото си с висока скорост. Изключването на скоростния механизъм, т.е. неутрално да дадеш, няма да има чак такъв проблем, тъй като ти никаква скорост не вкараш в тази кола, буквално тя се плъзга, не знам, мисля, че трябва да е това. При тази ситуация водачът на зеления автомобил трябва да направи меркендеса, да пропусне двата автомобила, да пропусне автомобила със специален режим на движение, да премине преди двамата автомобила. Значи трябва със сигурност да пусне този бус. Значи първо трябва да минат и двамата, тъй като той ако тръгне направо напред и той ако тръгне в същото време, може да стане Мидамаро. Задължително това трябва да се пропусне, тъй като защото е специален режим на задно движение. Пише хомо. Това трябва да е линейка. Линейката трябва да се пропусне. Със сигурност трябва да се пропусне. След този пътен знак, водачът трябва да вземе мерки за ограничаване на шума. Може да паркира от двете страни на пътя. Не трябва да се движи със скорост по-висока 40 км в час. Какво означава H? Ако ще ми кажа ли? Не знам какво. Сигурно мога да паркира от двете страни. При тази ситуация съм с предимство, защото се движи направо.
правилно или неправилно? Да, би трябвало, да. Ама ако ти нещо ме обусне, какво правим? Значи не е правилно. Кайте, аз не мога да мина направо през трамвая. А този знак какво означава? Ето и теста е много въпроси, ако става тук. Как трябва да постъпите при тази ситуация, ако водачът на червения автомобил, който трябва да ви пусне, не показва с действие, че ще спре? Трябва да намали скоростта. Не съм длъжен да съобразявам с него, защото съм в предимство. Трябва да управлявам с готовност за спиране. Мисля, че трябва да управлявам с готовност за спиране. Кой съм аз да го пусна, майка ти? Да, аз мисля, че това е правилният отговор на този въпрос. Така да е, няма да го пусна, аз да не съм от... плюс това съм на зелено. На водача е забранено да управлява пътно превозно средство с концентрация на алкохол в кръвта над 0,5. Естествено. Да, това е правилно, тъй като след като си употребил наркотици или какъвто и да е алкохол, ти караш в нетрезво състояние. А ти като караш в нетрезво състояние, не знаеш какво правиш. Значи е правилно. Жилищна зона, обозначена със съответния пътен знак, движението на пешеходци върху платното за движение е. Мисля, че е забранено винаги, когато пречетем движението на МПС. Кой знак казва, че железопътният прелез е с един коловоз? Не го разбирам. Кой знак казва, че железопътният прелез е с един коловоз? Не знам. Това предполагаме предупреждение, че идва локомотив. Това сигурно предупреждава, че има ограда. Това са такива като стопове, че идва. Може би трябва да е това. Не знам. Но този знак със сигурност знам, че е да спреш. Разрешено ли е при извършване на маневра да подавате допълнителен сигнал чрез кратковременно включване на светлините? Не. Никой не съм виждал да прави така въобще. Така ли, някой докато ти изпреварва, пуска ли ми допълнителни мигачи за да сигнализира? Не. На кой от изброените превозни средства е забранено да навлизат след този знак? Мотопеди, мотоциклети, автомобили, специален режим на движение, велосипеди. Не знам. Велосипеди? Не. Автомобили със специален режим на движение? Не. Мотоциклети? Може би. Мотопеди? Не. Аз мисля, че е мотоциклети. Разрешено ли е да предприемете изпреварване при тази ситуация? Да, тук го дава като че може, пък и освен това тук линията е прекъсната, значи че можем. Моля, натиснете старт на видеото, за да се запознаете с въпроса. Чакай, трябва да го чуя това. То няма звук, бе. Така тази кола си кара нормално. 40 км в час. Пусна е фаровете. Нормално си кара. При тази ситуация трябва да намалите скоростта с готовност за спиране заради мотоциклета, естествено, тъй като мотоциклета буквално той минава, пък попака не ме е видял заради синия автобус. При тази ситуация на водача на червения автомобил е разрешено да премине в лявата пътна лента, да продължи движението си срещу пътна лента, да премине в дясната пътна лента. Аз мисля, че трябва да продължи, тъй като тук ще се блъсна с този пич, защото е тръгнал напред. Водачът на пътно превозно средство е задължен да намали скоростта и при необходимост да спре при заслепяване. Да, това е вярно. Това мисля, че е вярно. Да, аз мога да отговарям на 3. Трябва да намали скоростта и при необходимост да спре, когато възникне опасност за движението. Не трябва да намалява скоростта рязко, освен ако това е необходимо за предотвратяване на происшествие. Да, обаче отзаде, ако някой му да блъсне много жестоко по този начин. Не е задължен да намали скоростта, за да предпази пешеходците от нараняване, когато на платното за движение има дребни камъни. Първото би трябвало да е вярно, второто трябва да намали скоростта при необходимост да спре, когато възникне опасност за движението. Мисля. Тук според мен трябва да спре, защото трябва да предпази пешеходците, а пък и ако на платното има камъни, тия камъни, ако мине през тях, те могат да впръкнат и да ударят някой. Така че това мисля, че не е вярно, но това е вярно. Паркирането е забранено на участък от пътя с наклон. Да, мисля, че е забранено. Участък с ограничена видимост върху трамвайна линия. Естествено, че е забранено. Да, това със сигурност е забранено. Това според мен е забранено.
Следен участък и върху трамвайна линия. Моля, натиснете старт на видеото, за да се запознаете с въпроса. Я видим. Караш 40. Фаровете са пуснати. И колелото не трябва да е там. Да, ще им да го пусна. Така, пича си продължава. Според мен колелото не бива да кара там. Така, искате да продължите по пътя с предимство. Какво трябва да очаквате при тази ситуация? Мисля, че това са тия двете. Това няма как да е вярно. При движение през нощта, след преминаване през осветен тунел, кои водачи по-бързо привикват с тъмнината? При всички водачи времето за привикване с тъмното е едно. Да, мисля, че няма много голямо значение дали си по-млад или по-възрастен. При всички е еднакво. Допълнителна табела към пътния знак оказва начало на участък с дължина 10 метра, където е забранено паркирането. Края на участък с дължина 10 метра, което е забранено паркирането. Че е началото на участъка, в който е забранено се паркира е след 10 метра. Мисля, че това е правилно. Изпреварването на МПС с изключение на мотопеди и мотоциклети без кош е забранено. Те въпросът са много епич. И какъв кош говорят? Баскетболен кош ли говорят? Не разбирам за какъв кош. Не знам, сигурно през нощта, намалена видимост. При тази ситуация преминавам едновременно с червения автомобил и не съм задължен да пропусна синия автомобил. Според мен това е така, тъй като иначе този пич трябва да мине през два мани. Ако аз пропусна, той ще мине буквално през червения. При движение през нощта, по кой от изброените начини може да се обозначи товар, който излиза с повече от 1 метър отзад на най-издадената част на превозното средство. Мисля, че сте с червен светлоотразител, защото през нощта ще мога да се види. Обаче, ако примерно бяла светлина също става, червена светлина също става, най-често според мен използват червен светлоотразител. Тук има и два верни, така че мисля, че тия двете са правилни. Задължително ли е присъствието на водача в близост до превозното средство, когато той е спрямо за престой? Не. Водач, на когото са отнети всички контролни точки. Това е първото вярно, че е задължен да върне свидетелството си за управление в МВР, защото щом като са отнети всички точки, не знам, това черни точки ли се наричат, не знам как се наричаха. Ако ти ги вземат, ако имаш всички черни точки или ако ти ги отнемат, ти нямаш книжка, ти трябва отново да си изкараш шофьорски курсове. И губи правоспособността си за управление на МПС. Да, ти не можеш да караш. Предприемането на кое от изброените действия е най-важно при пристигане на място на пътно-транспортно происшествие. Да се запазят следите от происшествието, да се осигури безопасността на участниците в движението. Мисля, че това е най-важно. Да се съобщи за происшествието на полицейски служби, да се установят участниците в происшествието. Мисля, че е второто, защото безопасността на първо място. При тази ситуация разрешено ли е пресичането на маркировката за извършване на указаната със стрелка маневра? При тази ситуация разрешено ли е пресичането на маркировката, за да извършите указаната със стрелка маневра? Да. Завиването в обратна посока е забранено. На мост, при ограничена видимост, на участък от пътя в ремонт, на пешеходна пътека. Аз мисля, че е забранено при ограничена видимост, защото ако някой пич дойде, мога да те блъсне, защото не те е видял. На мост не мисля, защото няма да има никакво място. На моста винаги е тясно на моста, според мен, така е, че е тясно. На участък от път в ремонт. Мисля, че и тук е забранено. При движение в тунел с дължина над 500 метра, дистанцията между леките автомобили трябва да е равна на разстоянието изминало за 2 секунди с разрешена скорост за движение. Да, виж, че е правилно. По влияние оказва скоростта на превозното средство върху шумовото замърсяване. С увеличаване на скоростта шумът се увеличава. Шумното замърсяване не зависи от скоростта. С увеличение на скоростта шумът намалява. Аз мисля, че с увеличаването на скоростта шумът се увеличава, тъй като примерно дадеш много, когато натиснеш много педала за газта, ти вдигаш много обороти. А оборотите, както знаете, товари, както знаете, повечето обороти по-бързо въртене на бутилата. И като се въртят повече бутилата, се дава повече шум.
И като цяло това нещо предизвика и също и висока скорост. Така че когато имаш висока скорост, трябва да имаш и доста повече шум. Говорим като си на високи обороти. Увеличеният свободен ход на хромилното колело при управление на автомобил предизвиква интензивно едностранно износване на гуми на двигателните колела. What? Кой това е? Трудно завъртане на хромилното колело. Неустойчивост при праволинейно движение на автомобила. Мисля, че интензивно едностранно износване на гуми. Мисля, че при неустойчивост при праволинейно движение на автомобила, като правиш постоянно така, няма да може когато ти върви право напред и така ще изгубиш контрола. Така мисля да е. Решено ли е да превозвате пътници в автомобил, когато той се използва за тегляне на друг повреден автомобил? Да, то проблем ли има? Водач с правоспособност за управление на МПС от категория А има право да управлява и МПС от... Значи категория А, мисля, че това са моторите, като цяло. И А1 вече са малко по-висока степен мотори. Това са мотоциклети, има и такива пистови мотори, така мисля. При тази ситуация с предимство е водачът на червената кола. Естествено, си на магистрала пич. Автомагистрала е забранено. Отстраняване на повреда на МПС в лентата за принудително спиране. Не е забранено. Движението на мотоциклети без кош. Движението назад. Естествено, че е забранено това. Завиването обратно тук. Това също е забранено. Когато няма други ограничения, водачът на състава от МПС от категория B е при движение извън населеното място не трябва да превишава използването на зимни гуми през летния сезон води до сигурно по-бързо износване на гумите и увеличаване на разход за гориво. Движещите се по пътя 3 и 4 колесни моторни превозни средства трябва да бъдат оборудвани. Значи задължително всичко това трябва да го има. Значи аптечка трябва да има пожарогасител, въже за тегляне D, инструменти за ремонт, пожарогасител и с аптечка. Мисля, че и с това. Ай сега да предавам. Имате още време до така желаете да продължите. Я погледна само дали всичко съм... Така, време е да предавам. ...43 от 90. Майко! Много зле. 24 грешни въпроса, 21 верни. Много зле. Това беше всичко от мен, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да оставите един лайк и чао!